Добре. Хайде, Рени. Ама по-силно и войни. През изминалите година и половина участвах в мащабна кампания за събиране пари за параход Радецки. Казвам се Истилияна и от няколко години членувам в клуб да съхраним българското К. СОУ Христо Ботев, град Козлодуй. Аз съм Цветина и също от няколко години членувам в клуб да съхраним българското. Двете тази година сме абитуриентки и завършваме средното си образование в СОУ Христо Ботев. Всичко започна през 2010 година, когато аз и другите момичета от клуба бяхме екскурзоводи на параход Радецки. Поинтересувахме се защо по време на Ботевите празници корабът не плава. В края на 2010 година започнахме мащабна кампания за събиране на средства за възстановяване на Национален музей параход Радецки. Нашата идея спечели много привърженици от цяла България. Изпращаха ни пари от далечните краища на нашата страна. Дори лев, два, три. Те също бяха един вид по-скоро морална подкрепа за нас, защото те са с нас, съпричастни са към нас и се чувстваше българското в тях. С много упоритост накрая кампанията ми се увенча с голям успех и в момента Радецки е в русненската корабостроителница, където му се извършват необходимите ремонтни дейности. Очакваме Радецки да се завърне с целия си блясък на 17 май и да продължава да радва всички българи родолюбци. Избрани от преподаватели. Ние сме спечелили един от конкурсите, благодарение на един от учениците. Аз изучавам руски език вече за втора година, като преди това имам известен запис от думи и знания, което много ми помогна в едно от моите състезания, многоязично, като на това само състезание се говори и чете на английски, трябва да се... В учебната 2010-2011 година ученици от нашето училище участваха в Олимпиадата по информационни технологии и Георги Ангелов от 12-ти клас стана лауреат на Националната олимпиада по ИТ с оценка 6.00. Резонно беше приет за студент в Софийския университет компютърни науки. На база на нашия труд и неговите постижения през тази учебна година нашето училище беше одобрено за участие в национална програма с грижа за всеки ученик, по-специално в модул обучение на талантливи ученици за участие в олимпиади и състезания. В областта на информационните технологии подбрахме 10 ученика от 12, 10 и 6 клас, с които се разработваха проекти по теми, които те избраха за участие в олимпиадите. Участието на областния кръг премина много добре, самите деца ще разкажат. Ходихме и на състезание в Благоевград. Сега те ще представят някои от техните проекти. Това е нашия сайт, по който работим от декември месец 2011 година. Накратко той представлява виртуална разходка из град Козлодуй, като запознава новите посетители с
забележителностите на града, неговите туристически атракции и дава възможност на самите посетители да се свържат с избрани туристически дестинации, като хотели, като самите местоположения на общината и на най-важните точки под нашия град. Сайтът е двуезичен, като има и английска версия. Нека да го покажем. Аз ще ви покажа нашия проект, който представлява едно флаш приложение, което цели да запознае човекът с глобалните екологични проблеми. Ето тук ще ви покажа един кадър от този проект, който представлява карта, върху която са нанесени някои от застрашените видове животни. Казвам се Цветан Доведенски, съм 11 клас. Участвам в проекта Коменски, фолклорът и танцът срещу насилието. Целта е да се мотивират учениците да се занимават с танци и други извънкласни дейности и да изразяват емоциите си, чрез тях, а не чрез тях. Когато бяхме в Полша, те показаха техния танц полонез. Също така ни запознаха с тяхната кухня и се надявам, когато те дойдат тук, ние ще им покажем наши танци и нашата кухня. Едно момиченце, което се наричало Жълтата шапчица. Какво представяш? Сред една голяма гора, една малка полянка, където растат най-сладките ягоди на света, се издига нашата къщурка. В нея живеем ние. Аз, старата бяла коза и моите 7 палови козета, и моите 7 палови деца. От втория клас спечелил съм сребърен медал на математическото състезание Иван Салабашев. Това е много голяма гордост за мен и за моето училище. Искам много да благодаря на госпожа Виктория Иванова и на моите родители, че ме подготвиха да го спечеля. Аз по-лесно се справям с училищния материал, но там бяха малко по-трудни задачите. Представи се, как се казваш и от кой клас си? Аз съм Васил Ивайлов Богоев от 4-я клас. Виждам много грамоти. Вероятно си победител в много конкурси и състезания. Може ли да изброиш някои от тях? Да, Иван Салабашев, този черноризец Храбър. Това математически състезания ли са или... Да, това са математически състезания. Това са математическите състезания, на които съм завършвала на първо или на второ място.